сина ми искаше да го заведа на плаж и отиваме на плаж. Нали, сине? Вижте го! Айде, сине, давай! Знам, че е гадно водорасли, ама ние там като минеме малко по-напред и няма да има водорасли. Айде! Ето, сина ми отива, сега ще го уча да плува. Кажи! Сега ще го уча да плува. Ето тук на морето. Не, малко има водорасли, ама... Айде още малко, спокойно. Е, там виж няма. Е, там няма. Сега ще уча да плуваш. Давай, сине. Айде. Айде, сине, давай. Към мене. Малеко, пръскаш ме. Стига пръска, стига. Браво, моето момче, браво. Още напред. Браво, бе. Суджука плува преди GTA 6.